така, извинете за гласа ми, но малко ме боли първо. И ще ви покажа как се прави ето този банер. Като за начало ще започна с картинките, които ви трябва. Тук има 3, 4, 5 картинки. Първата е ето тази, която съм използвала на Big Ben. Втората е ето тази. И третата 3, 4, 5 бяха едни PNG картинки, ето ги с птички. Тази и чакайте да се дадем бутала, защото ето тази. Така, първото, което трябва да направите е да си изберете картинката така, с момичето. Ето тази. Сега ще намаля мащаба. Ето тук. И сега като друга картинка добавям и Big Ben. Ето така. Което го увеличавам. И гледам да го поставя тук нещо. Само че е така да видите точно къде ще дойде. Няма проблем леко да завъртите картинката. Ви харесва повече завъртяна. Защото аз колкото си спомням, мисля, че леко да завъртя. Ето. И сега втората някъде отстрани, например, тук. Ето. И си увеличавате прозрачността. След което започвате да го добавите от тук с площа. Внимавате с малките детайли. Вече нагоре няма никакъв смисъл да внимавате, па ще ви покажа. Към малко назад. Също нещо, което трябва да направите е така изрязвате. Ако искате да е банерът, естествено, аз искам да се качи нещо такова. Така. И сега плана, който е отзад, значи самото момиче, трябва да сложите и тук. Отново става с помощта. И така, като избутвате нагоре леко плана. И накрая трябва да се получи ето това. Ето това. Нали, разширявате леко на страни, става ето така. Същото нещо, което трябва да направите е да добавите птичките от страни. Ето така. Влизате в обект и добавяте. Ето тук. И всъщност птичките ви добавят в това. Да. Сега ще ви покажа как се прави фона. Защото, ако си спомните, там фона не беше точно ето това. Трябва да имате още една картинка, която да е на едно цвете или на нещо, на някакви фигурки и формички и такива работи. Аз съм си ползвала цвете, но точно в момента защо не го виждам, не мога да разбера. Ето го, да. Ето го. Първоначално си избирате някакъв цвят, като да поставите отгоре. Аз ще си взема ето това полето, което съм използвала. Вземаме си цвета. Нещо между зелен и синя съм използвала. И тук го поставяме. Ето така. Мисля, че е много добре. Ето. Сега сливаме фотото с водата.
трябва да направим, отгоре да поставим картинката с банера, която редактирахме до преди минути. Само да намеря къде съм я оставила. Опа, не е тази. Просто имам 1000 картинки на този банер и не е никак лесно да видя точно коя за къде е. Ето тази. Така, ставяте я, както искате да седи. Мисля, че така е добре. И оголемявате, за да до края. Сега намалявате, за да видите как се получава. Ето. Сега ви трябва още едно копие. Копирате си я и слагате някъде отстрани, примерно, където ви хареса. Обаче този път си увеличавате да не е прозрачен. Ето така, сега да сливате. И сега непрозрачните и прозрачните трябва да ги слеете. Не знам дали ме разбирате, но влизате в Tools и с Clone започвате да ги сливате една с друга. Примерно ето тук си цъкате и същата точка от другата картинка. Сега започвате да ги сливате. Ето тук косата. Това го правя, за да може самия фон на картинката да се запази малко или много, но и да не се губи. Не мога точно да ви обясня. Мисля, че не е достатъчно да разберете да се питам. Така. Ето. Забравили сме горе върха, което трябва да направим с по-табличка. Следващото, което трябва да изрежем. Изрязваме. Ето. За сега база ни изглежда добре. Нещо, което трябва да направим е от обект да добавим тези първите картинки, които ви показах, които бяха PNG формат, с птичките. Ето, първо добавим ето тези с повечето птички. Завъртам ги на страни. Мисля, че ги бях сложила ето така. Ето така, единете голям гърло. Да го казвам. Аз съм бълнав човек. Какво се прави? И сега добавяме и по-големите. По-малките дори може би да оставя намалите, ако ви дразнят. Не е нужно да сложите птички, но преди може да сложите всичко, което се сетите. Сега сливаме фотото с обекта и изрязваме излишната част. Така, същото, което трябва да направим, е да влезем в домашната страница. Ето. И като цяло трябва да сте избрали какъв да е фона на сайта ви. След това, ето този, аз примерно съм си избрала ето този цвят и сега да си го запазя, ето тук, такова, и той идва тук. Ето така. И сега, когато влезе в филтър и в линейен градиент, ето, вече може да си го вземете ето от тук. От тук може да си избирате какъв да е диапазона. Според мен ето толкова е добре. И сега това го правим от всички 4 страни. Сега го слагам точно. Ще го сложа и вляво. Вляво дори да го направя малко по-широко. Така. И върха. Сега, лично на мен не ми хареса точно така контраста, затова ще цъкам на автониво и автоконтраст и ще оправи контраст и всичко. Дали това по-добре запишете. Това няма никакъв проблем да си добавите още ефекти и такива глупости, каквито искате. Примерно да си неща може да правите.
ето така се прави и банера, който искате. Това е.